И здравейте хора, тук при мен е Влади и тримата терористи. За жалост не намерих нашия терористи. Затова не го изпратих в първата клипче. Сега тук сме, аз разруших команда. И тук няма напада дуните. Аз съм стигнал да бъде да не е малко. И трябва да стигнем чак до там. Реших да има малко. Всичко да бъде. И използва тези думи, които бяха консумирани. Не. Остава кучон. Ми снимам клип, че кажи здрасти. Здрасти. Айде да... Колето да ти иска да взял. Те ще изглежда, да не може да ги мачкаме. Майли Сайрас, давай, може да ги убия, давай, не, избиха ми другата кола. Не. Хайде сега да видим. Да се попалят тук. Нека малко се запалят тя. И аз сега ще бягам. Нещо шукане? Не. Не да можем fuck sake, какво по дяволите? Не. Пак ме удари. И свърши ми гъста по дяволите. О, там се запалиха. Не, те седят на едно място. Значи просто трябва да стигна до там. Най-бързия начин. О, ще ги запаля! Не! Ще ги удара! Не! Ще мога сега! Мога! Искам! What the fuck? Стигнах! What the fuck? Но трябваше да избия всичките. Добре, щом трябва да избием всичките, направо ще направя така. Добре. Я се да видим. Че най-здравото. Я гледайте. Има бомба! Окей. Та-да! Ко стана, бе? Добре, спожайно плево. Плевото на силата. О, то добро! Не! О, къде? Бъде? Беше си идеално!
Тъй. Сега ще поспря нещо и ще поспря на голям фейл, мама. И молим се да стане. Тъй, почвам се 3, 2, 1. Обича ще измря. Успех! Аз се изседвам. Чу. Да, добре. Добре хора, добре. Ти знам как да го мина. Конечно. Ти какво е? Ти Ти не знам какво може да прави. Но знам, че ти може да прави така. Но. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И добре хора, мисля, че това да е за клипа. Сабскрайбвайте, пишете коментари. Предлагайте някоя друга игра, може би да си купя за Коледа, може да ми купят нещо за изнеда. И до виждане!